Надиграването започна с най-малките от ансамбъл Хармония, които са ученици от трети клас в училището за европейски езици. Добър ден, преди всичко честит празник на всички мили дами, защото този празник носи позитив, настроение и преди всичко усмивки. В нашото надиграване участват деца от нашето училище, подчертавам един отбор на абитуриенти. Днеска ще имаме и гости, наши по-възрастни хора, които учат нас на много неща, на традиции. И това са нашите певици от читалище Просвета. Групата за автентичен фолклор е създадена преди повече от 25 години и пресъздава автентични песни от миналото. Това, което пеем, е без съпровод, така както са пяли нашите баби, прабаби, майки, когато са излизали на празничното хоро, когато са работили на полето, събирали са се по седенки и затова ние пеем тези песни. Всяка една млада жена се е подготвила за женитбата, като ръчно е бродирала своето облекло. И всичко това е домашно такано платно и са се различавали. Всяка една е искала, когато излезе на празничното хоро, да се отличава от другите, за да могат да я харесат момците и да вземат нея. Традиционно с български хора, народни танци и много настроение премина празничният 8 март.